Има ли нещо по-хубаво от това да се чувстваш ценен? В Lidl смятаме, че това е най-важното. Тук можеш да разчиташ на мотивиращо заплащане и признание. Здравето ти винаги е на преден план и допълнителната здравна застраховка го доказва. На специалния си ден имаш допълнителен отпуск, а на този, в който станеш родител, 650 лева бонус. В Lidl ценим своите хора и със сигурност ще оценим и теб. Lidl – възможност за любима работа.